всички, днес ще някак да ви покажа как да се направите хартиен портрет. Като първо ще ви правя един лист. Да, само лист. Така. Първо листа изгорите така. И така, извинете, ако преди малко чухте това. Това беше тати и нещо ми казваше. Му казах, че ще го напазвам. След което имате тази гъвка и сега ето така гледате. И сега, нали, като ви е така листа, само че да не го направите от тук така. Не точно от тук е така. Така. Тук ще и от тук същото. След което от тук, от това сгъвате, но не до тук, а някъде ето до тук. До тук някъде. Тук. След което от тук, ето това, го сгъвате ето тук до средата. И тук опаде. И сега, нали както ви е така, от тук това го сгъвате до средата. След което го е така беше да. Обратно. Да, точно по този начин. Сега, нали след като ви е така сгънато, сгъвате така, после ето от тук, взимате това, ето това тук, изваждате го и оп, готово. И ето го вашия портфел. Ето го тук едното джобче и тук другото джобче.
Да. Ето го портфела. Вътре може да се държите някои човечета и такива. Но в портфела често да се държат човечета и други. И да, ето го портфела. Примерно в този портфел. Тук може да се държа, ако искам и ластеници. Сега. И да, просто един малък портфел. И ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре и ако съм ви помогнал с портфела, как да го направите, нали, ако съм ви помогнал, да, дайте палец нагоре, абонирайте се, пишете долу в коментарите и да, ако ви е харесало това, не забравяйте да напишете в коментарите и да се абонирайте и харесайте видеото. Защо не на един клип го повтарям около 3 пъти? Нека го повторя още един път. Нямам трета ръка. И пишете в коментарите. Да, и това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесало и както казах преди малко в коментарите харесайте и абонирайте то и до скоро.